Здравейте, машини! В този клип ще направим една тренировка за жилетка за долна част в домашни условия. Тази тренировка може да се изпълнява и без жилетка, но малко по-трудна може да се направите. Аз ще ви кажа с жилетка колко повторения и колко серии може да направите и без жилетка. Но преди това може да се абонирате за канала ми, да ви припомня и нека започваме. Значи избрал съм 3 упражнения за долна част. Прасец, хълдовете клекове и бойски клекове. Това са много хубави упражнения. И като цяло пасовите упражнения. 4 серии. Си винаги 4 серии, дори с жилетка и без жилетка. Но повторенията вече с жилетка могат да са малко по-малко, отколкото без жилетка. Примерно с жилетка мога да направим около 20 клека на серия. 20-25, максимум 30 умощи. Без жилетка около 35-40 макс 50 повторения. Така че направо нека да започваме, но преди това малко да загрея краката, че не съм ги загрял преди клипа, като обикновено правя. Да го ще видите моята загревка. Как изпълнявам. Това с жилетката малко повече тежи, но нищо. Така трябва да е. Но преди това, сега докато загледам нови, припомня и да ви кажа за Instagram профила ми. Не съществува вече и новия профил, така че ставите клипа, като ги гледате. Ако стигате до там, естествено, вече не е този профил в 7, вече нямам профил в Instagram. Имам профил в X. Ако някой се чуди какво е това приложение, буквално това е Twitter, но го купиха го други хора и вече се казва X. Там има free speech, там буквално може да видите всеки извращения, но като не имам Instagram профил, ще имам такъв профил в такова приложение. Това като е като Telegram буквално. Ама там вече не е на групи, там може да си качвате на постове, каквото искате. Най-голямото наказание е 6 месеца бан. Нито ви ще ви трябва профил, нито нищо. 6 месеца бан, това е. Мисля, че загрях малко краката, малко напълни ще направя. Така това. Добре, да се изпука. Ако се чуда клипът как пукам, по време на загревка да изпукате, колкото по време на упражненията. Малко хюст трябва. Добре, нека започваме направо. Значи, първото упражнение, тъй като е по-лесно и леко, прасец. Прасеца пак така 25-30 максимум. Че самото упражнение се изпълнява по лесен начин. Така че направо ще направя серията. Тъкмо малко ще си потървам долна част, ще от как почнах работа. Съм спрял да тренирам краката и това е много лошо, но зимата, как си почвам вече университет, ще си почна пак да тренирам крака. Така че лесото да е почивка за долна част, но трябва да има такива моменти, няма как без такива моменти. Падаме, ставаме, почваме от начало, но не се почва точно от начало, се почва с повече опит и повече всичко казах цяло. Аз си имам силата, имам си програма вече за тренировка и че ми трябва максимум няколко пъти да направя примерно около 25 клека да си завърна 50
как си, нали, път ги правих. Така че да, много да починат мускулите. Сега ще си пия водичка трябва, задължително. Нека започваме с клековете. 25, т.е. 20, 25, максимум 30, но да направя 30 значи. Значи, ръцете зад тила и почваме. Така и тази се е готова. Вие може, примерно, аз ги правя така, само да ви покажа как се изпълнява самото упражнение. Вие ще ги правите, примерно, 4 серии прасец, след което 4 серии или клепове, или по-скоро ще ги правите така, как ги правя в момента. Ще ще дадат много. Нали, прасец, след което клекове, български клекове и това ще се води една серия. Или по-скоро 2 серии. Първо прасец, после 2 серии клекове, 2 серии български клекове. И най-добре съм това и мускула. Сега се замислих. 4 серии прасец, клекове, български клекове. Ако ви е много, може да махнете обикновените клекове, защото като цяло българските клекове са малко по-трудни и така ще се научите по-бързо да правите. Ние го казваме драгонов клек или пистол скот. Тоест клек на един крак. Ще кача друго клипче с как обяснявам как да се научим да направим клек на един крак, но това ще бъде някой друготен. Така че направо нека започваме. Български клипове са трудни, така че около 15-20 повторения. Както казах вече, трябва да седнете право на леглото или там, къде ще правите, да опънете краката, да стъпите и чак тогава. Това е най-хубавото разпияние. И качвате един крак на леглото и започвате. Така, за начинащи 15, може да са много, така че поне по 10 или 12 на крак. И това е. Ако е много, както вече преди казах, може само да правите прасец и български клекове. Препоръчвам български клекове, че са много по-трудни и повече мускулите тренират, отколкото обикновените клекове. За без жилетка, за начинащи, поне за 15 може. Защото с жилетката 29 кг не е много, ама си отдава разликата. Така че за начинащи български клекове на крак 15-20. За обикновените клекове пак толкова 20-25-30. И за прасец вече е малко повече може да направите. 35-40.
за прасец. Без житката. Да се уточня. Видете загревката, как изпълнявам аз. След тренировка, ако искате, имате такава мускулна треска, може да разтегнете малко мускулите с леки упражнения. Да не се много стегнете с тази мускулна треска. Не ви е трудно. Малко си разтегнете мускулите. Шпагат и други упражнения. Нападите в един вариант на тези напади. Другия вариант. Те е хубаво се изпълняват всеки един вариант напади. Мисля, това му го правите преди и след тренировка. Хубаво е. Разтегате мускулите, намалявате шанса за контузията и след тренировка вече намалявате болката от мускулната треска. И като цяло е това този клип, приятели. Да ви е харесал и да ви е било полезно това, което показах. Мнението в коментарите. Напълно сте свободни да напишете каквото искате. Дори да е хейт коментар. Ще се радвам да видя вашето мнение в коментарите. Няма че какво е то, дали е за тренировката или за канала или като цяло. Ако искате, може да се абонирате за канала ми, ако ви е интересно и ако се довели напълно на мен. И вече за Instagram няма да казвам. За X приложението, буквално като напишете ви на български език, ще ви излезне в Apple Store или в интернет. Тук ще ви излезне и X, тук също ще ви излезне и TikTok канала. Вече в X съм качил няколко мотивиращи поста, в TikTok са повечко, така че може да ги проверите. И да посетите също така сайта magnesium20.com и да използвате промокод SPONSOR 10 за 10% достъп на всички продукти. Там са хубави продуктите, препоръчвам ги силно. Вече ви показах магнезия, но сега ще ви покажа пак това на тубчика. Ето я, 100 мл магнезия. Подал съм го вече един път, този ми е пратен подарък, така да си имам. Вече доста хора са купили от този сайт и казват, че е доста хубав. И аз съм пробвал и аз още имам оставата тубичка и си го ползвам като имам нужда. И да ви харесва машини, довиждане!